правите, пичове? Как видяхте от нещо заглавие, дали ще успея да мина това ниво на Shadow Fight Special Version и майка ми не звъни, боже. О, момчета, извинявам се, майка ми не казала. Бързо, момчета, вижте, заклевам се в Господ, заклевам се в майка си, навсякъде заклевам, че станах в 7:30, минах и пъчер ниво и всичките босове ги минах и за първи път сега ще играя срещу вас, да видя дали ще отида на друго ниво или сега в момента е 9:3. Как не е от сега? Yes. Майко, че много ме е срам. Не бягай, моля те, Лас, не бягай. Уй, да ти еба хеликоптер. Ще стигна ли агресив? Стигнах агресив. Ще я победя без нито един рунд. Тя да ме е победила. Yes! Момчета, наистина! Първи опит! 3:0! What have I done without saying everyone wild cream? Lele. Момчета, за 3 минути я победих. Леле. Буквално станах в 7:30 и за точно час и половина минах цялото Wasp ниво. Леле. Момчета, това ще е за днешния епизод. Вижте колко нива съм минал. Минал съм на Линкс 1, 2, 3, 4 нива съм минал. Ай, чао, хора! Това е последното ниво и отивам на Шогън нивото и оттам нататък, че ме очаква Титана. И Титана, ако вече го победя, аз вече си изтрям играта, защото знам, че всичко съм победил. Не, шегувам се. Това ще е за днешния епизод. Благодаря ви, че гледахте. Просто минал съм го още
Той ниво ми остава и отивам на Шогъна и на Титана. И хора,